слънчева усмивка. Заедно сме един до друг. Кой ще ни спре? Искам да се видя с теб. Но не само в моите мисли. Мога да направя всичко за теб. Кой ще ме спре? Кой ще ме спре? Нека да тръгнем на някъде. Да, защо не? Защо не? Лудостта в мен не спира и аз се държа като дете. Денят е със слънчева усмивка. Заедно сме един до друг. Кой ще ни спре? Мога да направя всичко за теб. Кой ще ме спре? Кой ще ме спре? Нека да тръгнем на някъде. Да, защо не? Защо не? Мога да направя всичко за теб. Кой ще ме спре? Кой ще ме спре? Нека да тръгнем на някъде. Да, защо не? Защо не? Аз бързам към теб, да тръгнем на някъде, където и да е. Но само да съм с теб. Така ще се чувствам най-добре, защото съм с теб. Така ще се чувствам най-добре, защото